В тиха нощ, когато небето на Трила е обсипано с звезди, душата се изпълва с преклонение и възторг. Звездите, разпръснати по безкрайния небосвод, като безбройни светила, са древни символи на божествената мъдрост и светлина, които учителя Петър Дънов често представя като пътеводители за човека. Те ни напомнят, че всяка душа носи в себе си искра от вечната светлина и е призвана да се стреми към висините на духа. Гледайки звездното небе, можем да усетим дълбоката връзка с безкрая, да търсим вдъхновение и устрем за своето вътрешно развитие и духовно пробуждане. В ежедневието, когато се почувстваме изгубени или обгърнати от мрак, нека си припомним сиянието на звездите, малки, но постоянни източници на надежда и светлина. Те ни учат на постоянство, търпение и смирение пред величието на Вселената, както и на вяра в доброто. Всяка вечер, когато небето се разгръща пред нас, нека отправим мисъл на благодарност и устрем към светлина, доброта и вътрешен мир. Пътят към божествената мъдрост започва с един поглед нагоре и с отворено сърце, готово да приеме светлината и любовта, които звездите символизират. Нека тази светлина озарява нашия път и вдъхновява душите ни към по-висши духовни стремежи